събрали. Бубто има рожден ден. Ай, за Бубето, може да и говори директно на нея. Айде. Бубе, това е изненадата за рождения ти ден, братле, свърши с хуите изненади, така че почваме с булшит. Извини. Бубе, сигурно съм, че много ще ти хареса. На автомивката. Бубе, знаеш, че аз съм добра? От мен най-добрите неща. Бубе, честит рожден ден. Приготвили сме ти мъфини и започваме действие. На предния капак Ирина напиши ЧРД здрави късмет. Така, А момент. благоденствие къде да напишем? Ирина, пишеш най-красиво, така че ти е добре, най-добре да напишеш. Само искам да се види къде е спряла. Ама вземи чай. Момент така. Така, добре. Дано не ме прегази кола. Искам да е много хубаво написано. Така. Я да видим тук как върват нещата. Така, сега ще се взема и аз действие. О, не, но балонче пръхна. Снимах го, ей го. Балонът ти отлетя, Бубе, ама по-добра и сега съдба. Абе, къде? Дайте ми една боичка да шара и аз. Бубе, е тия кутийки, братле, като на булка. Момичета, къде стигнахте? Аз тампони съм подя. Ами дай този балон, да си почнем него. Дида, ти какво пишеш там? Не съм почнал. О, да. О, да. Бо, мисля, че това много ще ти хареса. Предвид, че сме го направили с много стил. В смисъл такъв, цветовете, които са подбрани, не са случайни и са комбинирани по такъв начин, че да ти хареса. Има такова стръпка да изпревариш. Не знам, обаче според мен ще разпределя Ирина. Ирина. Ирина рисува Удика обаче. Защото на моето е любим герой. Така. Важно е и ламарилените кутии да се отбележат. Знам, аз ще избърша. Няма, чакай. Снима се, всичко се документира. Така, горе-долу сме свършили работа. Къде е десерта? Там, десерта е там. Ама на колата ли ще се ли десерта? Да. Една секси бомбастична кола. И за финал какво се получи? Така. Ето. Мисля, че е добре. Само дано да не дойде. Разкошно, много добре. Добре пиша. Ирина, между другото, предния капак е дело на Ирина. Ето. Така, момент, че идват коли. Все пак, нали, трябва да пазим и живота си. Така. Чакайте. Момент така. Ето така. Мисля, че доста добре се получи. И от тук така. Нали, имаме, само да отбележа, Удика обаче на едно стъкло. Разкош. И ето ги момичетата. Опа! И сега ще се скрием в кафето, за да те посрещнем. Дано после ни почерпиш. Тук съм се скрила, сега ще правя скрита камера. С първоначалната реакция на Бубето, когато си види колата. А колата изглежда, нали, разбрахте вече как. Че Буби се е задала с букета й. Дано да не ме види. Ето там върви в далечината. Трябва да съм много ловка в снимането. Ето я. Тихо. Ето там.
така, ако искате се дръпнете от кофите. Аз снимам вече. Не знам. Ето е звукета. Чакай да я снимам. Да, още не виждам. Да. Навеждайте се. Хили са май. Да, мисля, че си Хилима се скрила с букета. И ни търси. Видея. Видея. Гледайте. Честит рожден ден, Бубе! Аз снимам вече. Може да си починеш. Естествено, трябва да се срамно за нея. Тортата, имаш торта с строежа. Я да запалиме торта с строежа. Айде направо да запалим свещи. Аз нямам. Защото ще трябва да запалим къде запалим. Искам да видиш цялата кола. Разгледай си я хубаво. Аз в първи момент изтръпнах и викам някой, яко ми е натраскал колата. Не мога да го понеса това. Бубе, това ни е картичката за тебе. Да, ето е картичката. Трябва да караш. Трябва да чакаме пред тех. Жива, здрава. Как си карал така? Ай, секс бомба. И от другата страна има. Ирина ти е нарисувала лудика обаче. Да. Не, това е невероятната изненада просто. Вече сме на вълна лошите изненади. Да. А сега идва и Наталия Симеонова от Море от любов. Свали си джама и оттам. Имам още бои. Така, пусна ли вече? Пуснах. Ето я и Буба. Дайте я пред нас мина. Дай! Той беше отговорника. Аз бях отговорника. Да, добре. Чакай. Ето тази жена. Тя не е обърнала. Не, шранчането. Аз гледам хората, които се радват.
толкова Дай надолу. далече. Дай надолу.